Акуко, здравейте, приятели на Big Five. Не, мои. Това е BMW X6 2009 година с 3.5 мотор, X-Drive, което на мен лично адски много ми харесва, защото е по-добре. Не е X-Drive. Разполага с 285 конски сили. Естествено е с дизелов кожен салон. Седалките много се разполагат както е кеф. На мен лично ми е страшно удобна тази кола. Има страшно много екстри. Чаква страшно много екстри. Не, но памет на седалките, памет на колана, всичко помня. Малко пропаднах тук с тази седалка. Та мисълта ми е следната. Готиното при този автомобил, тази екстра има при много автомобили, но мен лично страшно много ме радва, когато разполагаме с камера за задно виждане. И тук нашите приятели от BMW са ни монтирали една такава. Включваш на задна скорост, автоматично се включва камерата за задно виждане, която дори разполага с граници за паркиране, да не удариш колата или жена ви, ако случайно я управлява. Това много ще я помогне, особено ако е блондинка. Нищо против блондинките няма, естествено. Автоматични скорости. Може да дигне 260 при качествен дизел. Сега ще ви я покажем. Кой ще ви покажем? Мотора ще ви покажем. Това мога да ви покажем. Това е това. Мотора на X6. Задата е просторна и удобна, разполага с доста екстри за пътуващи. Може да поставиш чашки, може си пепелник има, запалка, може да ги затворим, ако решим, че не пречат. Кофтито е, че не могат да се съберат трима човека на седалките, защото са разграфени точно за двама. И то по-слабички, ако сте над 130 кг, по-добре не се качват на тях. На тази кола, че багажника е, що горе голям и седалките падат, като предпоставка да съберем още багаж за сметка на пътниците. Готиното също е, че разполага с бутон, който натискаш и нищо не се случва. Ами това е за тия пари толкова. Под 50 000 лева X6. В началото струваха по 200 бон. Това за едно копче проблем няма.